И здравейте хора, днеска ще ви покажем как се дига скилове на акробатик. Бум! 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 Шумеше! Ага. И да, хора, гледайте как се дигат скиловете, като на половин сърце, нали? Сега ще трябва да регеним малко. Защото, нали сме пичови, ще трябва да регеним. Защото иначе ще няма стане. Така. Само да си направим настройки. Video settings. Чакай ми това. Направим с... на 30. И... да, регенали сме. Вау, какво е това време, бе? Виждате, хора, виждате сега скиловите. Виждате на брадвата са 22, на акробатик са 19. На мен са 5. На акробатик са 24, примерно. И сега, хора, гледайте как се прави ляхо. Гледайте сега Аллах Акбар. Аллах Акбар! И да, хора... ела, бе, къде си? Ела за клипа, аре. Да, той то спадна някъде. Виждате. И да, хора, това беше от клипа. Надявам се да ви съм ви помогнал. И чао, чао!